Скака не ужасно, няма да Това ласка ли се? Абе, майка, това трябва да се тръка лентата и да слиза, бе. Съм продавал с разни дискови пъти, херни, някакви глупости, вземи. Как така е? Какво бе, чудесно си го минава. Сега ще се справи. Според мен е добре се прави. Какво? Гледай колко лекичко го мина. Опс. Сега ще видим. Върни ключа на стартера. Дай газ. Пробуй. Напред. Ай! Изгаси я! Гаси. Гори мотора, бе. Да изгаси! Да гаси! Той ще го... Сега ще го такова. Ще го обърна. Абе, изгаси мотора, ще го преме, бе, няма смазване, бе. Да не ли му сърва лампата, не вижда ли, бе? Няма така. Мале. Айде още малко. Ай, поп. Къде върти волана наляво, да? Това легнах на шофьора на тази страна, както легнах на Браво! Показвате ли на две глава, това на две. Добра си я са. Еми не се разбрах. Лега ли още един път? Аз мисля, че долу ще лега още един път. Айде. Браво! Там точно ще ги хакне авто. Айде. То са мисли, бе. Не, мисля. Това специално оборудване трябва да сразу. Труден и бавен процес. Мисленето е труден и бавен процес. Това е със самолък. Аз малък. Човека знае тургал, Малък, да. тарба, викел. Раба. Може дали се изкачил да е с другата. Изкачил се. Ако